Виж кои неща има там. Хайде. Не, след питката влезе златно. Ко. Ами ясно, че ще фанеш питката. То път не иска да бри. Какво ще си избереш? Не ще седна по карта. Иска да направи линкове. Мама ли си избираш? Изрази, мамо! Айде, Виктория, я седни ти там. Да има шанс. Искам да бъде майка я. Аз пък... Виж колко интересни работи има там. Иска явно да остане майка. Никола! Хайде, Бази, отиди си избери нещо. Колко много работи има. Избери си нещо. Явно няма това, дето той го иска. Стойте, стойте до мен. Да скрием битката. Не ви... И да видим какво ще там. Да скрием мира. Аз искам да толкова. Хайде, ръкове. Дай. Апа! Иди. Мина да се. Избереш си нещо. Виж там какво има. Айде, отиди да Абе, Божидаре, всички от първи опит да ги пуснаме на втори и на трети, ти още един не си направи. Не го говори. Айде се стопи ракията, човек. Айде, донеси на там нещо. Айде, апа! Донеси на Леля нещо. Кой ще избереш? Нещо на мама. Айде, донеси на мама нещо. Айде, виж колко шарени работи има. Я вземи червеното. Вземи червеното и дай на мама. Защо му казваш какво да си? Защото то не знае какво червено. Вземи червеното. Той... Да вземе нещо, мамо. Виж колко много работи има. Давай. Айде да, човечко. Давай. Ето си мисли нещо. Ще равновесирам. Избереш. Приема се. Айде пак. Давай. Браво, Бошко. Скиорче ли ще стане? А Никола какво беше хвана? Никола хвана Махай. ключове. Стана ли? Не ми слагай. За писател бях на Як ще бе? Аз си казвам, че сложили му молив, първо ще е молил. Защо хотела е на Тия моливи? неща не ги виждам. Браво, дядо.